Сега при мен е Диана Русинова, освен на пътен експерт, тя е част от Европейския център за транспортни политики. Здравейте и добре дошли. Здравейте, за вас. Вчера бяхте на място, направихте една своеобразна инспекция, замервания. Какво показва вашата проверка? Настояхте за независими експерти от Европа, които също да разследват инцидента. Но да започнем с това, което вие научихте. На първо място държа да отбележа, че много колеги от Европейския съюз наистина се обадиха и предложиха помощ на включително и официална помощ на българските разследващи органи. А, това, което ние констатирахме с нашите колеги и с нашето оборудване вчера, тъй като се появиха доста спекулации, че маркировката, че Другите средства за сигнализиране били и okay. окей. Само да кажем, че нашите зрители това виждат е, снимки, които се, вие сте ни Да, нарича се рефлектометър. Това е измерване на така наречените котешки очи на светоотразителността. Вие, може би, не може хубаво да се види, но показва се, по това, което се вижда, е нула. Уреда показва нула светоотразителност. Тоест няма никаква, абсолютно никаква светоотразителност на този елемент от пътя. Аз бих ви помолила да покажете и какво е самото а, състояние на... Да, това е повод в това, че няма инцидент и това е паднала безпосителна система за пътеща, която едва ли е паднала от само себе си тяло в очевидно удар, но това е само, може би, на по-малко от километър преди инцидента. Това е състоянието на пътната маркировка точно преди шлюза, там където се отделя вече за въпросния остров, където е започнало происшествието. Тази маркировка я измерихме, тя също е със светоотразителност 0. Там няма никаква маркировка. Ето на една от лентите светоотразителността. Не мога да видя в момента, но дневната и нощната светоотразителност, която нас не интересува в случая, е в пъти под нормата за светоотразителност на скоростен път или на автомагистрала. Какво означава това за вас като извод? Основният проблем и причина за този значи, инцидент? Вижте, Пътната вижте, настилка, пътя, състоянието му, свет, светлините там? Няма как да имаме да търсим причината за даден пътен инцидент, само в една, в една... да се заточим само в една точка. Най-вероятно поведението на водача, най-вероятно това, че водача не е почивал достатъчно не може би е бил уморен. Възможно е да е превозвал някакви товари, които не са регламентирани, не може да се превозват в автобус. Но за мен една от причините за настъпване на самото происшествие е започваме точно това объркване на това място. Държа да отбележа, че ние получихме много сигнали от граждани, които ни казаха точно това, че на същото място са се заблуждавали и събъркали. Ние ще съберем всички тези сигнали с имената на хората, ще ги спратим към разследващите, за да може да ги проверят и ако действително там има някакъв проблем, той да бъде коригиран. Много е важно а, всички да разберем това, че ако ние си израваме главата в пясъка и отричаме да има проблем с пътя, това ще бъде опасно, защото може да се стигне до следващи инцидент. Подавам ли са сигнали точно за същата фатална отсечка и преди това? При вас Специално... ли са такива да, опасения? Да, да, да. При нас нещо? са пристигали много сигнали. При нас са пристигали сигнали по отношение на този нерегламентиран вход и изход от кариерата. Той дори да регламентира е странно как е регламентиран, защото, между другото, тази кариера и в вчерашния ден, въпреки че бе затворена магистралата, тя продължаваше си работи да си извозва да инертни материали в затворения участък. Което вчера в ни отново да. споменахте, че а, създава напрашаване на пътя и при един лек дъжд се получава един филм, който е риск за шофьорите. Точно така. И между другото, много странно, вчера получихме много интересен сигнал от служител на ДАЙ. Няма да кажа неговото име, защото ще го препратим директно към прокуратурата, който гласи така, въпросната кариера неофициално спонсорира ДАЙ. Като служител и инспектор в Дай мога да кажа, че дори и когато сме били по график в този район, сме имали инструкция да не спираме мпс та които излизат от кариерата. Това е сигнал, който сме получили в нашата фейсбук страница. Аз ще го, в момента ще го сваля и ще го препратим към прокуратурата, за да се провери този случай и не случайно ние. Това е една от причините, заради които ние настояваме за оставката на изпълнителния директор на автомобилна администрация. Не може служители да ни пишат такива сигнали. И те не за първи път ни пишат, и той нищо да не предприема. Дори това да няма отношение, към, а, а, дори това да няма отношение конкретно към този пътен инцидент. Това е, е много тревожно, което сме получили. Другото нещо, което е, ако в действителност този автобус е превозил тупи с бензин или както се пови някаква теория, газова бутилка, Uh, защо на границата никой не е забелязал това нещо? Изпълнителна агенция, автомобилна администрация наистина ли не е проверила никъде този водач, почивал ли е, не е ли почивал? Uh, наистина никъде не е проверила, в нито един момент не е проверила изправността на това превозно средство. Е какво реда? превозва? Е реда, когато минаваш граница а, и се спира един такъв а, автобус? Какво ами, се проверява? На първо да място, да да на първо по закон, място гранична полиция би трябвало да са проверили какво превозва този автобус. На защото първо той... място. Така, на първо на... място. След това изпълнителна агенция автомобилна администрация трябва да се проверили той, навлизайки в България, дали има съответните документи, които му позволяват а, да се придвижва в а, България. Дали самия водач е направил необходимите почивки по въпросните... От тази проверка на документите може ли да се провери и да се установи веднага на място, че всъщност няма лиценз за такъв тип превоз? Разбира превос. се, че може. Разбира се, че може. За какво мислите, че ще го спрат автобуса да го проверяват? Лиценз, минали ли необходимите проверки? Задължително се проверява и, ли, и, и лиценз. Ами би следвало да се провери този това лиценз. Това означава автоматично, че ние да задаваме въпроси и, и към хората, които как работят допускаме? на границата? Как допускаме в България автобус да влезе, който няма лиценз да извършва тази дейност? И превозваш хора, защото очевидно е влязло с тия хора. Така че има много въпроси и ние не случайно за това казахме. Ние настояваме за тези оставки. Защото, разберете, няма как тези хора да продължат да бъдат в изпълнителна агенция. Аз не слушах и, между другото, Рановски, който му вини, че съм била имала интерес и някакъв изпълнителна агенция автомобилна администрация. Това е абсурдно. Аз нито имам автошкола, нито имам камиони, нито имам автобуси. Абсурдно да се твърди, че аз имам някакви интереси в тази а, изпълнителна агенция. Не го, господин Ирановски, като на нова ви казвам, нямам интереси в а, тази държавна агенция. Имам интерес тя да работи нормално и а, да си върши работата, за да не се стига до подобни инциденти. Категорично ли сте в това, че и тази агенция носи а, вина за, за този конкретен инцидент? Тази агенция носи а, вина, а, тази агенция носи отговорност. Когато дадено превозно средство навлезе на територията на Република България, превозва хора или товари, там отговаря на съответните категории, за да има а, съответната тахошайба, тя носи отговорност това превозно средство да е в съответната нормата, изправна годност да може да се предвижи по нашите пътища. Водачите да са починали, да са отпочинали, да са в състояние да управляват тези превози. Контрол... Те носят тази отговорност, не някой друг. А контрол как се упражнява? Всъщност, сигурни ли сме, че всеки един такъв автобус, чужд, минава под такъв а, контрол? и през такава проверка. Не трябва да задавате този въпрос към мен, трябва да го задавате към господин Рановски. Но не забравяйте, че имате? този автобус Какво е влязал това? не забравяйте, че този автобус е влязал през страна държава извън Европейския съюз. Тоест, първата граница на Европейския съюз, в която влиза сме ние. И би следвало като такава граница ние да сме осъществили съответните проверки и да кажем да, влезте на територията на Европейския съюз и шофирайте, защото ви отговаряте на нашите норми. Ето тук се поставя този въпрос, трябва да се търсят наистина подробности и данни за това, през каква проверка е минал този автобус, влизайки в, в България. И освен всичко, през каква проверка е минал, аз пак казвам, това няма да смекчи проблемите с този път, който е автомагистрала, този участък на автомагистрала струва между пътен възел Долна Дикания и пътен възел Даскалово. Там проблемите ще останат. Съжалявам, че го казвам, но нас наистина десетки хора ни писаха за този за тези участък, че имат проблем с шофирането. Mm. А откъде идва проблема? Казахте, маркировка липсва, светлоотразителните мантинели, мантинели нулева светлина през нощта. А, има обаче и сериозен наклон. Там има една и, и обратни, скорост, и има и обратни виражи Има и обратни виражи, които буквално ви изхвърлят от пътя. И специално млади водачи много често допускат грешки там. А, така че, вижте, за мен трябва да се провери още, още проекта на пътя, след това да се провери изпълнението на този път, как е изпълнен и след това а, вече да се търси а, вариант, той да бъде приведен в някаква нормативна годност. Освен всичко, вие виждате ето ги бализите, които са наредени заради ремонта, който тече и е укрепването на скатовете от лявата страна в момента. Да. Аз бих искала да кажа следното, че ам, няма как а, там се носи един прах. Скоростта в едното платно за движение посока София е ограничена. Прахта обаче отива и в другото пътно, но там ограничение на скоростта няма. Вие видяхте има ударена мантинела. Тя не е поправена, може би от 2-3 месеца вече стои така. Там също няма ограничение на скоростта някак. Сега много се говори за, за тези мантинели и за тяхната, не знам дали ще се изкажа коректно, еластична ограда. Нарича се о, ограничителна система за пътище или е еластична ограда? Още защо се не нарича еластична? Сега... Искам да, да споделя едно мнение, което да. а, нашите зрители са видели в ефира на Нова. Според инженер Владимир Жиянски има два фактора, довели до трагедията, по неговите думи, цитирам. Единият е отсъствието на магистрално осветление, за което а, и ние загатнахме по отношение Се, на... По отношение на магистралното осветление. осветление обаче трябва да направим едно оточнение. Ако сложим осветление, то означава, че ние трябва да приведем в нормативна годност и пътната маркировка, защото се получава един, едно, една средна част между осветлението и пътя, където има разсеяна светлина и съответно пада видимостта към пътната маркировка. Поради тази причина, ако ние направим осветление, наистина трябва да си приведем в идеална гото с маркировките. Това е, да. е, е единият фактор според а, инженер Жиянски, другият а, фактор е така наречената цитирам еластична ограда. Доказано е, че тя е вредна. Това е причината за трагедията в Слоги, казва инженер Жиянски. Тогава сгинаха 20 души, а сега са 45. Значи вижте, проблема е такъв. там специално където е първият остров, където е ударен, това е сложен една мантинела, която а, има така наречената рибена опашка. Завършва с един елемент, който много наподобява рибена опашка. Този елемент е абсолютно забранен почти от 20 години Европейски съюз го отрекал тотално. На подобни разделителни острови между другото принцип е да се слагат а, така наречените буфери или терминали които идеята ми, като вие ги ударите, те постепенно се нагъват и прибират и вече докато стигнете до някаква опасна зона, вие да сте спрели. А ако там има буфер или терминал, как този автобус... Какво ще ще стане? Той нямаше да се клати така по това, нямаше да се сполучи това при плъзване и излизане на искри, които може хипотетично да се довери до възпламеняването. И ако той е наистина е возил някакви газови бутилки или други възпламеними течности в багажното отделение, от това при плъзване излизане на искри да е възникнал също... На други места има ли такива буфери? Които... О, на много места има такива буфери. Как, на повече точно там, на тази фатална отсечка, това Ами, вижте, това вече наистина положили, трябва да попитате. Наклон, виражи, това трябва да попитате звеното по пътна безопасност на Агенция пътна инфраструктура, които трябва да правят задължително два пъти в годината инспекции на всички пътища, да ги проверяват. Айде не инспекции, да ги наречем проверки, да ги проверяват и да са видели, че да. това там е проблем може да се. Прекъсвам ви. Затрим едно видео, което се разпространява в социалните мрежи по маршрута на автомагистрала Струма. Да чувам атмосфера и коментираме в студиото. Ето вижте, това започва, а то това е. Започва, започва отварянето на шлюза, забавителния шлюз и ето изведнъж ви изкача мантинелата. Виждате, че няма... Ето е тази мантинела тип рибена опашка. Виждате, че няма... Ето пак. От тук се отваря... Ето тук се отваря забавителен шлюз. Изведнъж линията тук маркировка вече не се вижда, вие не можете да се ориентирате точно къде е пътя. Ето и е тази въпрос на рибена опашка, която изведнъж изкача. Там шанса през оста да се объркате огромен. Ние получихме сигнали за млади водачи, които са се обърквали дори и през деня. А ние, когато конструираме пътища, не можем да ги конструираме само за тези, които имат много опит и са много добри водачи. Ние трябва да ги конструираме за всички. Как трябва да изглежда то тази отсечка? Тази риба на кост трябва ли да е там или не трябва да не, не е там? Не, не трябва, трябва нет, да е там да категорично. Рибена опашка. Рибена, рибена опашка, опашка. Рибената опашка е изключително опасен елемент, защото шансът да влезе вътре при вас в автомобил и да ви убие е много голям. Тоест, заради това е забранен като елемент, включително институтът за немски институт за а, автомагистрали и пъти ще много задълбочено изследване по този въпрос. А, има още нещо. Забавиден шлюз в крива за такава отбивка, за мен трябва да се провери нормативно 2004 година било ли но за мен това е абсолютно недопустимо. Какво имате предвид по-конкретно да го обясним? Ами е забавителния нормативната шлюз. Уредба, нормативната уредба какво? не може да позволява такива забавителни шлюзове за някаква отбивка да бъдат по този начин направени. Те трябва да са... Първо не могат За мен не може да е в крива. Там има достатъчно прави участници, на които може да се регламентира това, за да имате достатъчна видимост и да може да възприемете обстановката, и да разберете какво се случва, къде отивате, къде точно, че има там някаква отбивка. А през нощта, когато нямате и маркировка вие вече може тотално да се объркате и ще допуснете грешка. Между другото... А... Искам, извинявайте, че ви прекъсвам. Просто ми стана любопитно. Има ли някакви унифицирани критерии, правила, а, система, по която се. да се строят пътищата в а, държавите, членки на Европейския съюз? Не, единни, да единни правила няма за съжаление. Всяка има определени регламенти и директиви, но единни правила за това как да се строят пътища няма. А, общо взето, последните години в България започнахме да, постепенно да заменяме старите руски нормативи с а, по съвремени европейски нормативи. Но всяка дръж... има общи правила и всяка държава специфично си решава сама за себе си. Добре, когато започна да се строи един път, в случая взимаме, а, за пример тази фатална отсечка, а, тази рибена опашка. Да. Кой решава да я има или да я няма? Няма ли правила и критерии, които да решават дали да, да е трябва да има? дори да нещо. е била нормативно урегулирана през 2004 година, когато е строен пътя, тук идва несъмнено следващия въпрос. Защо толкова години по-късно, при положение, че вече е отречена, не са предприяти стъпки тя да бъде подменена? 17 години по-късно. 17 години. Дори да не са 17 години, да кажем 10 години по-късно. Знаело се, че това нещо вече не е нормативно. Знае се, че този елемент не осигурява път на безопасност тогава. Защо? Никой не направи нищо толкова години, за да бъде коригиран този елемент. Какво очаквате да се случи от тук на сетни? Защо вярвате ли в това, че някой ще поема отговорност и ще подаде оставка, независимо от кое звено говорим? Ако някой щеше да подава оставка, това ще трябваше да се случи още вчера. Аз не вярвам, че някой ще подаде оставка. Очевидно на държавата, в момента държавните институции, функцията има да си запазят работа, топлото, удобно работно място и никой няма да поема отговорност. Никой няма да поема отговорност за състоянието на този път, защото ние покрай този тежък инцидент разбрахме, че излезе на дневен ред и стана ясно, че има проблем с този път. Който е построен 2004-та, казвате? Той е построен 2004 година, експлуатиране. Още не мога да ви кажа дали наистина е въведен в експлуатация или не е въведен в експлуатация. Аз нямам представа дали е въведен или не е в момента но а, още тогава има. Не, може да не е въведен в експлуатация. Аз мисля, че има, има такава вероятност, той да не е въведен в експлуатация. Това означава, че не. Сутринта разговарях с колега и колега ми спомени, че. Миспро... Не, не, колега ми спомена, че има проблеми с отчуждителните процедури. Те дали са разрешени или не са разрешени, просто няма яснота, няма яснота. Да. В момента дали този път наистина е въведен в експлуатация МАК-16. Не мога да ви кажа. Странното беше, че Финални едно, думи. едно от предишните правителства точно това каза. Въведено е в експлуатация едното бивши наш пример, само лявото платно с дължение, път дясното не било введено в експлуатация, някакви таки неща се говореха. Финални думи е ми, вижте, аз искам наистина да призува държавата за един задълбочен анализ и нека се научим от грешките си, а не да ги отричаме. Много вие благодаря за това на Диана Русинова, пътен експерт от Европейския център по транспортни политики. Какво остава до финала на предаването днес? Вижте.